сега, ти не можеш да ме задължаваш сега точно да го правя. Ето, примерно, правя мотора, брат. И след това отивам да изкарам пари, брат. Ти не си шеф тук. Ако трябва, извикай шефа, брат. Да, аз имам 14 фактури, брат. До сега как идвах тук? Опрех мотора, бе. Колко ти фактурата, бе? Бати задъхания, брат. Защото се дразним, бе, брат. Напиши сега, махай. Чакай, добре. То сказа ли нещо в радиото, е? Не. Аз Аз е. Варе, гледай си работата, бе. Какъв е то? Червено. Какво искаш, е такова ли? Направи го по-светло, бе. По-светло. Да, бе. такова. Я влез ти от мотора. Е такова. Добре, я дай и отзаде също. Е такова пак също. И сега гуми. Джант. А, Джанти са цвят, брат, искам линчи, направо ще изселя от тук. Мисля, ти не можеш да сменят цвета. Дай трябва да Ей, спреш. я тия червени. Ей, тия! Червени. Ей, тия червени. Аре, бе, да, бе. Брат, Шибано, не. Дай други, брат, други джанти. Не, други джанти. Други джанти. Ама тия не, брат. Не го променя всичко. И такива? Я дай други, брат. И такива? Не, дай други. Голема гума иска. И такива? Я дай други, брат. Тебе няма се разберем. Оп, това е, брат. Къде стръгна? Задната гума къде? Задната мисля, че не му е чай, бе. Нема как не може. Парите си взел, аре при мотор. Ако съм знал, че е така, трябва сега ти да ми върнеш пари и да ми го правиш как беше, брат. Ма брат, я гума не това оръжие, бе. Да, бе, спри, бе. Да го насочиш се. Викаш, брат, тук неончета, може ли да служите? Не, това е мотор, брат, това не може. Чай, я дай се първо отзад да ги сменя. Аре, бе. Ако не става, връщаш ме преди, ще ми връщаш парите, да знаеш. Ето. Чай ти ги намеря пак. Какви бяха? Боже,